Анастасия Кирилова вече е тук при мен от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравей, радвам се да те видя. Отдавна не сме се виждали, но за мен е много хубаво да започнем седмицата именно с теб. Здравей, за мен е позволявам си да си говорим. Вашето студио. Още повече, че то е ново. Да. Пожелавам ви да бъдете все по-полезни в новото студио и в новата сграда на обществото. Дай Боже да е така. Започваме с тази тема, именно да погледнем към предстоящата седмица, какво време ни очаква. Ще се застудява. Това го разбрахме още в края на миналата седмица. Всички обаче така стискаме палци да е възможно за най-кратък интервал от време. Така ли ще бъде обаче? Да, кратки ще са студените интервали, но няма да е само този, няма да е само тази седмица и през следващата седмица има изгледи за застудяване за кратко. Не е изключено да виждаме и снежинки тази нощ тук в София, утре евентуално във високите полета, на места в по-низките планински райони е възможно да прехвърчи сняг. Но все пак започваме с акцента на времето през тази седмица. Силният вятър днес от юг и югозапад. Утре и други ден от северозапад. Най-силни пориви очакваме да има във вторник. Ще премине добре изразен студен атмосферен фронт с доста валежи през предстоящата нощ и с снежинки през утрешния ден. Каните да вземем позиции тук на голямата видеостена, за да може да показваш конкретно и на картата. Днешния ден ще бъде сравнително топъл, особено преди обяд. В следобедните часове започваме да усещаме влиянието на студения фронт. Утре е сравнително студен ден, сряда сравнително студен ден. Затопляне... Колеги, може ли малко по-тихо в студиото? Благодаря ви! Затопляне от четвъртък до края на седмицата, но в края на седмицата пък, въпреки високите температури, отново ни очакват валежи, така че в общи линии валежите през така първите 10-12 дни от април ще бъдат често явление. Очакваме наднормени валежи за първото 10 дневие от април. Наднормени? Наднормени, да. Повече от климатичните норми. Затова пък температурите в началото няма да са много високи, но все пак надяваме се на компенсация през втората половина от април и след Великден да имаме по-високи и по-топли седмици. Ако вашите колеги сменят следващата карта, да погледнем каква е причината за циркулацията през тази седмица е циклонална. Имаме отрицателна аномалия, сравнително ниско атмосферно налягане над Балканския полуостров. Към следващата карта да погледнем по отношение на валежите, аномалиите през седмицата, която започва сега. Има индикации за сравнително мокра седмица, т.е. валежи повече от обичайните, особено в югозападна България. Възможни ли са наводнения на места или чак до такива за сега норми не изглежда не говорим? За сега не изглежда така. Ще има валежи, но за сега не изглежда да са толкова значителни по количество и да надхвърлят 20-30 литра на квадратен метър за денонощие в определени дни. Да погледнем и към следващата карта. Всъщност това беше по отношение на температурите. Следващата по отношение на валежите с индикацията за повече валежи в източна България. По отношение на температурите, да, имаме прогноза за сравнително хладна седмица, освен по морския бряг. Към следващата карта, ако може да погледнем, това са очакваните метеорологични екстремуми. Да. За днешния ден, освен валежи, ни очаква и силен вятър, сравнително топло е все още. Между другото, топло е и в София пече слънце, или поне допреди половин час така грееше слънце. Виждат се облаци, това означава ли, че рязко около обяд нещата ще се променят категорично? Да, вече за облачаването започна и през първата половина от деня все пак вятърът ще е южен и това ще носи високите температури, но в следобедните часове нещата се променят и през нощта рязко пък ще застудее, бързо и рязко. През утрешния ден, първо да погледнем валежите за днешния ден. На следващата карта мисля, че съм подготвила сумарното количество на валежите за понеделник. Повечко валежи традиционно в югозападните планински райони и в северо-источна България, но все пак не е нещо екстремно от 10 до 25 литра на квадратен метър. Това са количества, които не са прекалено големи. Все пак мокро ще бъде днес. Чадърите да не забравят тези, които все още не са излезли. Но в вятъра пък
ще им пречи и чадърите трудно се отварят във вятъра, така че в ветровито време. Колко ураганен всъщност ще бъде този вятър или не чак толкова? Ураганен в планините ще бъде, да, но в ниската част от страната с пориви до 20 метра в секунда ще има днес, а утре 25 метра в секунда, което все пак си е предизвикателство. Скорости на вятъра, пориви на вятъра днес 15-20 метра в секунда, повече в районите, които са разположени около северните склонове на планините. София е такъв чувствителен район. Целият предбалкан всъщност е с такава характерна, да, особеност, чувствителен на южен вятър, т.е. хората си знаят и в Кърджалийско, разбира се, хората си знаят, които живеят в тези райони, да имат предвид, че ще има пориви на вятъра около 20 метра в секунда. Връщам те на снега. Кога да го очакваме и колко продължително ще се задържи всъщност тази снежна покривка? Снежна покривка мисля, че няма да се образува. Валежите, които днес са по-значителни, утре вече ще отслабнат, ще са на по-малко места и по-малко по количество, но все пак на отделни места ще има слаби валежи. В Източна България ще са предимно дъжд, тук във високите полета в Западна България и в ниските планински райони ще са и от сняг. На здраве. Това са метеорологичните екстремуми за утрешния ден. Остава ветровито. Споменах вече със северо-западен вятър. С обръщането на вятъра ще има и временно по-силен вятър. Така че пориви до около 25 метра в секунда са напълно възможни в утрешния ден. Нека имат това предвид хората, особено в западната част от горно-тракийската низина, в Дунавската равнина, където пък е чувствително, са райони чувствителни на северо-западен вятър. Следващата карта, ако може да погледнем за утрешния ден, мисля, че е илюстрация на поривите на вятъра. Ето ги районите с по-чувствителни на северо-западен вятър. Отново в по-голямата част от страната пориви 15-20 метра в секунда до 25 в тези, които вече споменах. Този студен атмосферен фронт съществено понижение на температурите ни очаква с повече от 10 градуса. Ако погледнем и към следващата карта, мисля, че тя е с екстремумите за сряда. Да, вече имаме индикация за сравнително студена въздушна маса над Балканския полуостров. Остава ветровито и студено, т.е. по-скоро ще ни напомня на зимата този ден. Тогава сряда и в североизточните райони очакваме да има слаби превалявания от сняг. Няма да се образува снежна покривка, повтарям, ще са съвсем слаби и така, колкото да видим някой. Някой това е чудесно. Да. За други, които са любители на зимните спортове, не знам. В планините ще си има сняг. Въпросът е, че там пък ще бъде ураганен вятър и няма подходящо да точно тези дни, но може би след това петък, събота ще е по-добре. Петък, събота има някакво раздвижване в времето, доколкото разбрах аз. Тоест очакваме подобряване на времето или не затопляне, точно? Да. Затопляне, но подобряване не бих казала, защото след затоплянето и с затоплянето отново ще има валежи, т.е. изборния ден ще бъде валежен. Ако може да погледнем към следващата карта с минимални температури, смятам за четвъртък или петък, а не още в сряда, минимални температури отрицателни в Североизточна България, в голяма част от Западна България. Тъй като вече това интересува земеделците, няма да са много ниски, но до минус 4, в някои райони и до минус 5 градуса е възможно да се понижат. Т.е. хората в тези райони, в Североизточна България, в високите полета в Западна, в Предбалкана, нека имат предвид и да вземат мерки, ако могат, за земеделската си продукция. Отново по-студени сутрини ще имаме към събота, когато очакваме тихо и за кратко по-ясно време. Мисля, че това е илюстрирано със следващата карта, която съм подготвила. Ако може да я погледнем и нея. Да, ето тук в Източна България, вече в по-голямата част от Източна България, т.е. и тук в източната част от Горно-Тракийската низина е добре да се помисли за отрицателни минимални температури. И след това към събота и неделя с по-високите температури за топляне. Но започват валежи отново. Неделния ден очакваме да бъде дъждовен. За сега поне така изглежда. Изборният ден с чадъри. Поглед и към следващата седмица. Остава циклонална циркулацията над Балканския полуостров. Ще сме под влияние на отрицателна аномалия в височината на изобарна повърхност 500 хектопаскала. Т.е. сравнително ниско атмосферно налягане или циклонално барично поле. Да погледнем и към следващата карта, може би температурите, да не объркам и не, този път валежите съм подготвила първо. Мокра следваща седмица от 3 до 10 април. Имаме прогноза за по-влажно време, т.е. и следващата седмица валежите ще са повече
повече от обичайните. Доколко можем да се отдалечим от днешния ден? Тоест, колко дългосрочна прогноза можем да направим сега? Ще стигнем ли до Великден? Да, ще стигнем. Можем и да го задминем, но така, разбира се, все по-вероятно с характер. Да. Да. Следващата карта пък е илюстрация на прогнозата за температурите за седмицата от 3 до 10 април. Остава с индикация за сравнително студено време в западната част от Балканския полуостров, което ще засегне и нас. И последната карта, която съм подготвила, тя всъщност не е карта, картинка по-скоро с... Великденска прогноза. Разбира се, има слънце, каза... което дава някаква надежда. Да, както ти каза, с голяма условност, да. Но все пак за сега изгледите са такива. Около великденските празници да бъде относително по-топло, с максимални температури около и над 20 градуса, положителни минимални температури, по-малка вероятност за валежи. За сега изглежда на 15 и 16 е най-малка вероятността за валежи. На 14 и 17 все още под влияние на предишни и следващи процеси има така малко по-голяма вероятност за превалявания. Но надеждата ни е за хубави великденски празници. Надявам се наистина да бъде слънчево. Разбира се, това ще се уточнява през следващите дни и в следващата седмица. И след това, така кратък поглед, до към края на месеца, втората половина на април изглежда ще бъде сравнително топла и с валежи около обичайните за този период от годината. С добри новини приключваме прогнозата за времето, което е така доста дългосрочна и се надяваме, въпреки условностите и въпреки това, че 14-17 април великденските празници са все още далеч, защото още не сме приключили март месец, а всъщност тази прогноза да се оправдае и да се случи наистина. Хубави са тези градуси, температури максимални около и над 20 градуса. Си е чудесно пролетно време. Много благодаря. Беше чудесно да ни гостуваш, особено в началото на седмицата. Сега ще стиснем малко зъби, да избутаме тази седмица, която няма да е особено приятна от към време, но пък идват хубави дни, слънчеви. Точно така. Хубав ден и седмица успешна. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с една кратка реклама. Нали така, колеги? Да, една реклама време и се връщаме обратно тук, захващайки се с злободневните теми.